Случва ли ти се някой да излезне по халат, гол? Може да слизате за доставката. Затвори ми! Здравейте! Ние сме извън зоната. И днес ще се опитаме да влезем в ролите на доставчици за храна. За ресторант Амизаде. Здравейте! Здравейте! Търсим управител. Намерихте го? Искаме да попитаме дали днес можем да доставяме храна безплатно за вас. Ще се справите ли с разнос? До 15-20 минути трябва сме на адрес. Разбира се. Айде на бас, че ще се справим. На една бутилка. С какво ще разкарате? Аз имам служебни коли, но съм и заето от шофьори. Не се притеснявай за това. Името на заведението означава приятелство. Идеята е хората да се чувстват все едно са си вкъщи, като са в нашия обект. Колко време вече си в този бранш с ресторантите, заведенията? Ако броим и тинейджърските години, може би към 27-30 години. Между тези 27 и 30 години можеш ли да ни разкажеш някоя нелепа случка, препоръчка? Случва ли ти се някой да излезне по халат, гол, по парфюм, както се казва? Как реагираш в този момент? Много често. Нали, според зависи. Ако е мъж е малко стресиращо, ако е жена, нали... Не е толкова проблем, нали? Никак не е проблем. Случвало ми се хора да слезат на улицата и да си забравят ключата и да не могат да си влезат в апартамент. Човека не мога да оставиш зимата на минус 5 отвънка, седиш в колата, звъниш на другия шофьор, ако имаш някакви поръчки да долу ги вземе, чакаме ключа. Абсурдни случаи сме имали много през годините. Добре, Руси, благодаря ти много за краткото интервю. Да видим дали ще изкочи някоя доставка сега. Надяваме се да изкочи. Все пак е дъждовно времето и хората би трябвало да са гладни вече. Слушам те, Монка. Айде хора, ставайте по-бързо, имаме доставка. Айде, давай, поръчка. Ставайте. Бах ти тавана! Колко ти харчи градско? Аз знам, че ти тежи понякога кръченцето. 12-15 на 100 градско. Експресни доставки правим днеска иначе. Какви са реакциите на хората, като минеш покрай тях? Обръщат ли се след нея? Имаш ли някакви интересни случки? Най-много децата и се кефат. По принцип, постоянно вадат телефони, снимат, TikTok си качват. Мацки, има ли от как? Мацки имаше повече от децата. Това не го превижда. Здравейте, на адрес сме. Може да слизате за доставката. Ало, затвори ми! Здравейте, господине. Заповядайте. Ето да сипете. Изкарахме първия си бакшиш днеска благодарение на Мустанга. Къде ходите? Клиента звъне? Ние сме нови и нещо не можахме да се ориентираме. 350. Абе, колко ладата? От депата ми тачи, от депата.